Тези неща може би никога няма да ги разбера. Защо когато жените ходят просто на кафе с приятелка на 500 метра от тях, те им трябва 3 часа да се оправят? Трябва да се сменят около 13 туалета, за да може да разберат, че нито един от тях не им харесва и ще се обликат съвсем различно нещо и се превръща от просто кафе в нещо супер специално. Мъжете сме такива. Не мириш много зле. Става. Еми ходенето на фризьор. Оле, това е такъв празник. Това може би е един малък рожден ден за жените. Сутрин се става рано, за да може да се гримира, да се оправи, да си направи косата. Нищо, че тя отива на фризьор. Това никога няма да си го обясня. Звучи ми да се изчисти у нас, защото след час ще дойде чистачка, която да чисти у нас. И ако не може да си намерите фризьор, маникюрист, козметик или някаква друга такава услуга, дами, знаете, ServiFinder бързо и лесно става. Другото нещо е храната. Защо жените взимат едно парче баница и си го чупят на мънички парченца, за да си го хапнат? Защо просто ни го се отгризне? Защо трябва да се омазваме целите?